Работа как прави? Почува? Не знам, ама тук лида е супер здрав. Я ми дайте само. Да е тук може да ползваме обаче. Ами да. Ма не мога да влезем. Пусни ме. Аз когато... Ако нещо стане, да го имам документирано. Него. Не отиде. Все пак да кажа ти да. Тук е влизал, виж някой такова. Бор. Бор мъчи се да влиза вътре и се закачил крака. Това е крака на този Васил Левски, закачил му се. Може ли си да виж? Айде, тръгвам. Айде, тръгвам. Какво е червеното там? Какво е червено? Ти му повето!